Здравей, как си? Още ли вятъра гониш? Накъде? Ай, брат ми, скиф. Прибирам се в къщи, жената ми се връща, още от вратата заповядва да се връща. Прибирам се в къщи, жената ми се връща, още от вратата заповядва да се връща. Хайде всички заедно, зангара, лангара, лангара, я. Хайде всички заедно, лангара, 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 я. Сега разбираш ли ме, брат ми, на къде бия? Прибирам се в къщи, жената ми се връща, още от вратата заповядва да се връща. И с нас купона почва от обяд. Хайде всички да се правим мармала. За мен не е проблем да замествам Емине. За с нас купона почва от обяд. Хайде всички на мармала. За мен не е проблем да замествам Емине. Прибирам се в къщи, жената ми се връща, още от вратата заповядва да се връща. Ле-ле-ле, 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 хайде всички заедно, хайде всички заедно, зангара, лангара, лангара, я. Зангара, лангара, лангара, я. Зангара, лангара, лангара, я. Хайде всички заедно, хайде всички заедно, зангара, лангара, лангара, я. Така, брат ми. Адреса го знаеш. Чакам те. Хайде всички заедно, хайде всички заедно, зангара, лангара, лангара, я. Хайде всички заедно, зангара, лангара,